всички. Сега е 7:20, и е 17 и аз отново закъснявам, затова днес тачите ме закара за училище. Сега ще отворим календарите и тръгвам. Днес съм почти целият ден навън, така че ще се видим по-късно. Днес може би ще се опитам да снимам в училище, въпреки че няма какво толкова, тъй като ние нищо не правим там. Просто учим, така да се каже. Отваряме календарите и тръгвам, че вече ми чакат. Така, ето го 17-то. Това е отново от тези шоколадовите с Орео. И долният календар. Днес е 17-ти. Това е липстик пен. Падна ми се един в първият или втори ден такъв подобен. Сега няма да мога да го изкарам отново, защото съм с ногти. Вечерта като се прибера, ще ви го покажа отблизо. Ще я носиш камерата в даскал. Да. Ще носа винаги. Ало! Къде я избираш, значи трябва. Ето, Яна, си твои пожелания. Да снимаме голямото. О, да! Да. Да. Здравейте! Ами бачи, потом ги дочи до тук, не. Аре, си съберем пари. Искам си измия ръцете. Няма така. Дойдохме целият клас на кино. Брат, винаги когато ме показваш Яна. Да, и при някаква странна причина днес подранихме, а не закъсняхме. Да. Не закъсняхме. Даже отидахме да хапнем и сега ще си вземем покупки и отиваме на кино. Елко! Вас мога ли да ме показвам? Не. Тя е свиня. И така, ще се видим по-късно. Естествено, хората гледат влога заради мене. Моля те, може ли гледа? Дайте, току-що се прибрах, сега е 6 часа. Добре, как така фокусира ухата, която даже не е? Сега смятам да поспя, защото много ме боли главата и корема също много ме боли. Затова сега 6 часа между другото. След това ще си направя чай, вечеря, ще ям обичайното. И също така ще изкарам червилото, за да ви го покажа, защото сутринта не можах. Днес не съм снимала изобщо, защото буквално целият ден ми отне училище и киното. Общо взето. Днес смятам да опаковам и подаръците, защото ми останаха няколко за опаковане. И в четвъртък ще си ги разменям с моите приятели, а пък утре си разменяме подаръци на танците, така че утре ще ходим на малък шопинг. Лека нощ и наистина умирам вече, така че ще се видим към 8, може и 9. Добро утро. Просто не е утро, все пак поспах, без както и да чем да ям. Хора, ако знаете колко зверски ме цепи главата и просто едва седя на гора. В момента не седя на крака, ами седя, но все пак. В момента си включвам лампичките, затова седя по този начин. Готова съм. Сега се наядох и трябва да направя една презентация по испански, т.е. тя е по география, както и те. Трябва да направя презентация, след презентацията ще обработвам това видео и след това смятам отново да спя, защото толкова много ми се спи, че просто не знам. Ох, също така искам чай. Да, сега съм ви мрънкала, започвам да обработвам. Боже, аз тах обработка. Започвам да правя презентацията. Ще се видим малко по-късно. Току-що свърших презентацията, направих я доста бързо. Очудващо, но все пак. Имам чувство, че се разболявам, тъй като ми е някакво много отпаднало. Да. Надявам се, че не се разболявам, защото не е най-добрият момент за разболяване, така че надявам се всичко да е наред. Сега ще отида да си направя чай най-накрая, защото мечтах за този чай.
първо ще пратя презентацията, след това ще ида да си направя чай и ще си да обработвам влога. Имам чувство, че от компютър се виждам повече с него, отколкото с мама. Напоследък особено. Но няма нищо. Ето го червилото. Ето така изглежда. Сега ще го покажа. Даже успях да го удера. Ето, естествено. Още преди съм си го сложила, успях да го удера. Супер. Утре ще си го сложа. Наистина света просто обожавам червени червила. И много се радвам, че ми се падна точно такъв цвят. Само че ме притеснява това, че е гланциран, т.е. не е мат. И не знам колко ще се задържи върху устните ми, но все пак много е готино и ще го използвам. Много мрада, като си отдера червилото преди да съм го използвала. Ужасно е. Сега ще загася тази лампа, защото е прекалено светло. Изтрих си грима, направих си чай и сега за чая ще си хапна ето тази бисквитка от ето, която ми донеси Сашо. Сашо, благодаря ти, много те обичам. Днес ми е от Виена и мечтая да я изям от няколко дена, но първо трябва да я снимам, защото е толкова красива, просто я погледнете. И тогава ще я изям. Мирише брутално просто, уникално. Да. Сядам вече да правя това видео. Също така, опаковах някои от подаръците. Ето, сега ще ви покажа. Ето този. Всички ще са в такива шарени. Не исках коледни опаковки. Да, много съм добра в опаковането, знам. Това е единият. И другият също е готов. Не мога да ви покажа подаръците, защото приятелите ми гледат това видео. Затова ще е малко тъпо, но само ще ви кажа, че утре отново ще отидем на пазар за подаръци. Така че ще се видим утре. Надявам се влогът да ви е харесал. И чао!